Изчисляване на задача за линейна регресия. В случая са дадени две извадки, които представляват процента масленост и млечно за лактация при крави. Тук много важно условие е да се определи кой е зависимия и кой е независимия признак. Двете извадки. Тъй като регресионното уравнение има вида y е равно на a по x плюс b, където коефициентът a е коефициентът пред независимата променлива x, а b се нарича свободен член. Y е зависимата променлива, x е независимата променлива. Тоест, целта на тази задача е да намери коефициентите a и b съответно, за да се получи това регресионно уравнение, по което могат по зададени стойности на показателя x да се намерят предполагаеми стойности на y. Задължително условие е данните да се въвеждат в колони. Процента масленост и млечно за лактация. Най-напред трябва да се изчисли корелацията и да се определи посоката на зависимост между двата признака. Това вече видяхте как става с процедурата Correlation за изчисление на корелацията. Следващите задачи вече са свързани с намирането на стойностите за линейната регресия. От раздел Data, Data Analysis, диалоговия прозорец избираме Regression. Процедурата за линейна регресия. Така, в този диалогов прозорец имаме полета, в които се въвеждат стойностите на зависимата и на независимата променлива. Много важно условие е да не се объркат местата на двете извадки, иначе няма да се получи правилно задачата. Най-напред стойностите на Y. Това е процента масленост. Маслеността зависи от млечността. Маркираме си извадката. След това маркираме млечността. Така, включили сме labels, етикетите, надписите. Ако искаме константи zero, означава линейната права да минава през началото на координатната система и съответно няма да отмятаме тази отметка. Confidence level, ако искаме допълнително да сложим друг доверителен интервал за линейното регресионно уравнение. По подразбиране автоматично се получават границите на 95% доверителен интервал. Затова сега ще махнем тази отметка. Output Range. Стандартно избираме си една празна клетка от работния лист. Отново трите опции, които са ни познати. Residuals, това са остатъците или разликите между действителните резултати за Y и тези предполагаемите, които ще се изчислят на базата на това регресионно уравнение, което ще създадем. Задължително слагаме отметка на Residuals, понеже ще ни трябва за едната задача. Може да изключим стандартизираните остатъци. Ако искаме да включим и тези графики, които да показват остатъците, line fit plots и така нататък, може да ги видите. Това е графиката за нормалното разпределение на това уравнение. И OK. Така, ето ги тези диаграми, които се получиха, разсейването, съответно процент масленост и predicted
който ще се получи, който е действителният, който ще се получи като линейното уравнение. Така, тези таблички подробно са описани в файла, който имате можете да използвате. Най-важно от тях е да знаете Multiple R. Това е коефициентът на множествена регресия, който в случая на линейна регресия съвпада с коефициента на корелация. Той винаги е положително число от 0 до 1. R² е коефициентът на детерминация. Adjusted R², уточнен коефициент на детерминация, стандартната грешка и броят на наблюденията, които в случая са 99. В следващата таблица най-важната стойност, която ще използваме, това е стойността на Significance F. Чрез тази стойност определяме дали уравнението, което ще получим, е статистически значимо или незначимо. Всъщност тази стойност Significance F е P-стойността за проверка на статистическата значимост на регресията, т.е. нулевата хипотеза, че всички коефициенти в регресионното уравнение пред независимите променливи са нули и алтернативната, поне един от тези коефициенти е различен от 0. Т.е. ако тази стойност Significance F е по-голяма от 0,05, тази нулева хипотеза се приема, означава, че уравнението е незначимо. Ако стойността на Significance F е по-малка от 0,05, тогава поне един от тези коефициенти е различен от 0, т.е. тази хипотеза се отхвърля и тогава казваме, че уравнението е статистически значимо. Така че тук трябва да се внимава с тази стойност. Когато имаме буквичката E в тези стойности, свързани с P, тъй като знаем, че P стойността може да бъде число в интервала от 0 до 1, тази буквичка E и съответно на минус 0,7 означава, че това число е много малко, 0,000 и така нататък, 217. Това е съкратен запис на едно много малко число. Тоест, Significance F или тази P стойност е по-малка от 0,05. Тук ще запишем по-малко от 0,05. Следователно, уравнението е значимо. Уравнението е значимо. Следващата таблица са коефициентите, т.е. стойностите на А и на Б, за да получим регресионното уравнение. Т.е. за да видим трета точка на нашата задача, да се получи регресионното уравнение и да се определи статистическата значимост на линейната зависимост. Вече определихме, че уравнението е значимо. Сега трябва да запишем линейното регресионно уравнение. Винаги коефициентът B, стойността на B е интерсепт. А това, което е млечно за лактация, или всъщност тази стойността на независимата, на коефициента пред независимата променлива, е коефициентът А. Винаги трябва да помним, че интерсепт е B. И тогава записваме уравнението, което ще има вида Y е равно на А по Хикс плюс Б. В случая А е отрицателно число, съответно си го записваме 0,000.
2,1 по хикс плюс 4,19. Това е нашето линейно регресионно уравнение. Тоест, нищо не заместваме, просто само трябва да видим какви са стойностите за А и за Б. В тази табличка за коефициентите, както виждате, имате и доверителните интервали и П стойностите, които също се използват за определяне значимост на коефициентите. По аналогичен начин, както определяхме значимостта на цялото уравнение, определяме и значимост на двата коефициента. В случая, свободният член Б, P-value има 1,61 и така отново буквичката е минус 48, т.е. то отново е много малко число, което означава, че B е статистически значим. Коефициентът А, стойността на P-value на коефициента А съвпада с significance F, който отново е по-малко от 0,05, както казахме, и коефициентът А също е значим. Следващата стъпка, която трябва да направим в задачата, е да се пресметне очаквания процент масленост при 4200 литра млечност. Т.е. колко ще бъде Y, ако Хикс е 4200. Така. Y го пресмятаме по съответното уравнение. Знаем колко е А, знаем колко е Б и знаем колко е Хикс. Така че с формула в Excel извършваме това изчисление. А по Хикс плюс Б. Автоматично Excel взима стойностите в тези клетки и се получава стойността 3,29. Така че това е решението на тази подточка, в която трябва да изчислим очаквания процент масленост, ако млечността е 4200. И последното, да се посочат остатъците при млечност, тази стойност и тази стойност. Тъй като тук имаме много наблюдения, сме улеснени в това, че са ни казани кои подред наблюдения са 31 и 65 наблюдение. В последната табличка за residuals, това са стойностите, които са очакваните, а това са разликите между действителната и очакваната стойност. Така че гледаме на 31 наблюдение. Ето това е 31 наблюдение. Остатъка е минус 0,59. А 65-то мисля, че беше другото. 65-то наблюдение. Разликата е 0,11% за масленост. Тоест, когато ви е казано в задачата, намерете разликата при 3,21 примерно процент масленост, колко ще бъде разликата, ако млечността е 3300, това всъщност е петото наблюдение. Отиваме в табличката, гледаме на пето наблюдение, минус 0,39. Това е разликата, която се намира, която ви е показана, нищо не се изчислява тук, между действителната и очакваната стойност в извадката. И това, което се получава чрез това уравнение.